Так, кость какой? Чак, тату. Значит, избрали днеска да отметим празника и Тодоров ден. Тодоров ден по-рано упразнували нашите дядо и нашите бащи. Имало скачки устраивали на конете по село. Възвещава той, който е Тодоров ден. Какво възвещава тези скачки? Значи, на Масленца палили, огън палили. Чучелото, значи, че пробва да зима, се кончила зимата. А на Тодоров ден решавали той, че иди пролета, иди топло, трябва да се излява в къра да се работи. Тази традиция манинко се позабрави и решихме да го възрадим, да не се забрава традицията, като и други традиции. Решихме днес да устроим скачки, гонки. Кроме тия гонки има още 3 номинации. Значи устроим конкурс на лучший екипаж. Какво влява лучший екипаж? Значи коня, сбруята, упряжа, каруцата и хазяина издова. Лучшая упряж, лучший екстериер и коронный номер лучший наездник. Значи, скачаме от тук до край село и назад. Който ще доди напред, той взима първото място. Първото място, почетна лента, значи почетный лучший наездник, денежная премия, сейчас да ще видим, както преда, по едно кончи, по-рано, пекали в този ден, по едно кончи, по една чаша вино, по един бутербродик. И на този, да, кстати, още един конкурс има с харапник. Кой най-силно ще плесне, кой най-силно ще цвирне. Има го. Я извади го. Не го виждаме, я. Комисията. Главносмены ще бъдат Александр Николаевич Господинов, Василий Иван Петров, люди уважаемые, специалисты, именно ветеринары в этой области. Сейчас она подготовит комиссия за буквально 5-10 минут, прикинем, видим, что определим по баллам, кой най-голям балл ще набере, на кого какви места. После этого видим, как учинят Симонинку. После этого, значит, устраиваем скачки и еще увидим, что определим. Подартуешь, подведение итогов, вручение призов, денежных призов, ще има почетная грамота, по едно кончи, по-рано пекали нашите майки, по иначе ще вина, по един бутербродик. И каква ще бъде мъжко ли? Значи, който ще бъде лучший наездник, ще бъдем лента почетна да пише лучший наездник. Скоро, бе! Бай, имаш твоя, ма! Имаш моите сега. Сега в кругу, бе! Сега уже в кругу, бе! Кой на гонки, пасе? Каранеле, давай, не так на топ. Ева! Димкова! Димка! Чулева! Димкова! Чулева! А така поставя да държих тук едно право, припусти колко. Припускай, тя ли да факта. Ами ще нещо пак. Привет. Деца, да няма никой мишка, да стари на пари пъти. Деца, къде са гитата? Орто място! А що ти по-силно бягаш? Первое, кто сейчас? Ангела. Первое место.
Первым там Мика. Миха. По итогам конкурса комиссия заседала и выявит победитель в номинации «Лучший экипаж». Первое место Михов Михаил, хранитель традиций. А такъв човек у нас в село, той такива малко остава. А той действително кон е мой кон, каруцата му е каруца, още едно време ще колят и ще трябва да бъде. Пожалуйста, Дениша. Браво, браво. Ние се награждава почетен диплом, денежна премия и едно конче, както по традицията. Да, виж. Да си здрав, още 100 години да се владееш конче. И каруцата, ти най-лам да си здрав. Номинации «Лучшая упряж». Комисията определи, значи, първото място Герганов Иван. Гергана Иван Михайлов се награждава почетный диплом, денежная премия и традиции кино конче. Пожалуйста, да си здрав. За година повече да бъдем. Так. Номинация на лучший екстерьер. Номинация лучший екстерьер. Първото място зае Герганов Виталий. Деба. Лучший екстерьер, значит, школа, тъй като наезжен. Почетный диплом, денежная премия и едно конче. Да си здрав. Но живото на него имат, да си здрави да се го владеете. Так, по номинация на лучший наездник, значит, определите най-сериозен конкурс беше лучший наездник. Значит, имаше 2 трети места, но второе и едно первое. Значит, третье место, значит, почетный диплом, денежная премия и едно конче, Митков Михаил. Да си здрав, да годи на първото място. Так. Чакай. А си ги видят тези. Дай конче. Значит, третье место, значит, это номинация на лучший наездник. Кунчев Сергей, денежная премия, почетный диплом и едно конче. Второто място. Значит, зае Мальчев Александр. Почетный диплом, денежная премия и едно конче. Браво! Чувам! Паланка! Так, и самый главный почетный приз, первое место, почетный диплом, денежная премия, едно конче и лента «Лучший наездник». Это Ангелов Николай. Спасибо. Так, дрежь. Ты? Подрежь его. Так, дрежь. Окей, можешь держать. Да? Здрав, или владеешь? Так, Сега, так, следи, Коля, чакай. Сега, значит, какво трябва? Желателно, който взе първото място, лучший наездник, отива напред и отзадам тези двамата, един почетный круг да направят течки с лентата и подъртуй уже брейк кофе. Подъртуй брейк кофе. Полег. Коля, те да гърцува.
Так, сега приглашавам всички. Так, хора да пригласите за участие. Взете конти. Саша, где Саша? Саша, я, конечно, чисто культурно, все по нашей школе, хорошо, символически, да? Так, хора добри, благодаря всички. Спасибо, че ме разбрахте. Се откликнахте на моята просба, на нашето желание. Додахте всички да отпразнуваме днес този ден, да възродим традицията и се надявам, че до година повече желаещи ще има. Нали знаете, един път от 10 на 4, нека уже повече желая. Има дето може би и днеска работите, може да е толкова това, що на работа не очень, но практически всички знаят. Изключавам коли тури седят, ще ела тук. Да, Миша, вие си най-стар човек, да си здрав. И кончето ви да е здраво. Спасибо на всички за участие, за понимание. И може нещо да не беше тъй, извинявайте, защото какво ще не сте устраивали. Но се надявам за друга година уже, когато имаше свито замечания, ние ще го учтем. Още един път ви поздравлявам всички с праздником за Господа ден, да сме здрави, Гончак да са здрави. До година ще бъде повече. Нека си са здрави, каквото има. Здраво да видите. Там година, Тортон, до година. Аз съм говорил, че бил с година да бъде толкова, още толкова. Да бъдат прави. Кой ще бъдат година? Кой човек да бъде участник? Да, хора, симвайки, моля да им. Да, моля да им, спасибо на вас. Да участват. Айде, вика тази година лево, да ми се бачи, бъде.